Най-странната поръчка за торта, която съм получавал, а поводът е вторият рожден ден на пъпко трепача от Шимани. Останете до края, за да видите изстискването на всички пъпки, как ще се получи крайният резултат. Знам, че очаквате този момент и съответно да знаете как не трябва вие да изстисквате своите. Тортата вече е измазана с шоколадов ганаш и сега си подготвям фондана, който разточвам, за да я облека, но преди това си направих тези топчета от алуминиево фолио, които да поставя под него и да мога след това от тях да направя самите пъпки по лицето. За мое нещастие забравих да ги поставя, тук съвсем спокойно и внимателно си обличам тортата до момента, в който не осъзнах, че съм забравил да ги поставя под фондана. Разбира се, нищо не е фатално и ще се опитам в движение да си оформя самите пъпки, като подготвям и останалата част от декорациите, очичките, които ми наподобяват малко чертите на монголоидната раса, но натуралният продукт от Шимани, именно пъпко трепача, си е напълно подходящ за нашата раса, за деца, тинейджери, подрастващи и не само. Със своя състав от ниацинамид, цинков оксид, розова вода, екстракт от канела, каолин и ментово масло, той успешно се бори с пъпките, като ги изсушава за 3-4 дни. Виждате тук, с помощта на удобен апликатор нанасяте няколко слоя върху проблемните зони. Благодарение на ниацинамидът, който има изсветляващо действие, се предотвратява и появата на петна, след като пъпката зарасне и изсъхне, така че никога няма да достигате вече до етапа, в който да се налага да ги изтисквате ръчно, както ще направя аз сега в този момент. Разбира се, като един бъдещ магистър-фармацевт, аз също съм тествал продукта, виждате, резултатите са на лице и тази пъпка беше заличена за няколко дни. Препоръчвам и на вас да тествате продукта, за да не се налага да достигате до този етап и действията, които предприемам аз в момента. Виждате и физиономията ми. Това е за днес и до скоро.